и добре дошли на тържествения концерт във втория ден от празничната седмица, посветена на град Елхово. Днешният ден е за фолклора. Дами и господа, предстои да видите и чуете изпълненията на художествените самодейни колективи при читалище Развитие. От тях проличава съхраненото от нашите прадеди народно творчество. Показват ни, че корените на българският фолклор са залегнали дълбоко във вековете. Родени от потребността на хората да си създават радост, танцът и песента влизат завинаги в живота на народа ни, за да го направят по-красив и човечен. Нашата община има щастието и до днес да притежава значително съхранен вид богата фолклорна култура, съчетание на звук, движение, слово и ритуал. Целта на организаторите с днешния концерт е да съхрани родовата и историческа памет на българското население, отразена в народностния фолклор, да се осигури приемственост и да се стимулира интереса към богатото фолклорно наследство. Щастливи сме да ви направим съпричастни на това значимо за всички нас събитие – празникът на град Елхово. Уважаеми гости, скъпи приятели, за мен е удоволствие да открия днешния празничен концерт. От месец март 2009 година към семейството на читалището се присъедини още една голяма група самодейци. Впоследствие, част от нея оформи съществуващия днес танцов състав за народни танци Цветница с художествен ръководител Димитър Чернилов. Въпреки краткото си съществуване, колективът бързо успя да спечели симпатиите на местната общественост. Съставът вече има и своята награда, присъдена от професионално жури на фестивала в град Айтос. Тази вечер ще видите 4 изпълнения на танцовата формация. Моля за вашите аплодисменти за танцов състав Цветница!
уважаеми гости, дами и господа! Сега пред вас ще се изявят и най-малките читалищни деятели. Групата за фолклорни детски игрици Пумпълчета с художествен ръководител Мария Райчева. Децата с златни медалисти от фестивала в Копривщица. Yeah!
Thank you.
Замръкнала е хубава Яна. Дует Снежана Делчева и Гичка Панайотова. Thank you.
сериозни песни, с простички думи и приятни мелодии, не се ква като песента на Чучуров. Затова и хората ги слушат и пеят с удоволствие, защото ги връща към годините от красивото минало на тяхната младост. В репертуара на тази група е включена песен, която се изпълнява с много желание и много любов. Беше пролет, люлеци цъфтяха, по текст, музика и аранжимент на Тодор Дерменджиев. Ще я чуете в изпълнение на солистката на групата Диана Морова. Песента взе първо място в националния преглед на старата градска песен в град Хасково. Награди получиха и създателят, и изпълнителят на песента. Чуйте изпълненията на групата за стари градски песни «О, спомняте ли си, госпожо» при читалище Развитие град Елхово с художествен ръководител Руска Попова. Yeah.
Yeah.
Здравейте на здраве! В изпълнение на Кичка Панайотова.
Елхово. Тук можеш да се потопиш в първоизворите на народното творчество. Ще чуеш ехото на миналото. В красотата на шевиците и тъканите плели в себе си дивата природа и емоционалното богатство на българката. Ще доловиш посланието към бъдещето за един по-добър, по-красив и разумен свят. Всяко изкуство е пламък в огнище. Докато горелите в него чувства, копнежи и вълнения не се превърнат белег на горенето. Затова и днес имаме едно огромно съкровище от народна поезия, способно да ни удиви с разнообразието на мотивите си и красотата на формите си. Дами и господа, почитатели на българското народно изкуство, програмата, посветена на празника на нашия град, продължава с хор за обработен фолклор при читалище Развитие град Елхово с ръководител Нико Попов. Дякую!
мили приятели, празниците, които днес празнуваме, символично изразяват стремежа на народа за плодородие, за здраве, щастие, любов, сговор и весел живот. Празници, които предлагат възможност за духовна и физическа отмора. Художествените самодейци в нашия град са онези, които внасят театралност, официалност и тържественост. Те ни дават активно да участваме в празника и обичая. Те се изявиха днес тук пред всички вас. На финала на днешния концерт вижте отново от танцов състав Цветница и Дунавско хоро. Довиждане и до нови срещи!